Здравейте хора, аз съм Виктор, добре дошли в моят канал. Последно ви показах портфолиото с акции в eToro преди около година. Тогава стойността му беше $4280 и в това видео днес ще проверим какво се случва с портфолиото в eToro, дали стойността му се е покачила или е намаляла и какво се случва с акциите. Да отидем на компютъра. Влизаме в eToro и виждаме, че стойността на портфолиото вече е $4770. За последния месец портфолиото е 8% на печалба или $384. За последните 3 месеца е 5% на печалба, за последните 6 месеца е 8% на печалба и за последната една година е 15% на печалба или $637-38. Което е доста добре. Доста съм доволен. 15% за една година е супер за мен. Инвестирани са $3000, като в момента стойността е с $1600 отгоре на първоначалната инвестиция. Тоест $1600 печалба, което е 53% печалба от началото на инвестициите. От 3000 е станало 4700. Ако отидем на портфолио, ще видим акциите, които съставят портфолиото. Припомням ви, те са Microsoft, ExxonMobil, S&P 500 индексен фонд, Johnson & Johnson, Walt Disney, Meta, Coca-Cola, S&P 500 индексен фонд отново, този път на Vanguard, Chevron, Philip Morris, Realty Income Corporation, AT&T и това са. Тази Warner Bros. Не съм я купувал, нещо е станало с акцията на Disney, някакъв сплит, не знам какво е имало, но само Disney съм купувал, Warner Brothers не съм купувал. Няма значение, това са акциите в портфолиото, повечето от тях са на печалба. Най-голямата печалба като сума, не като процент, е от Microsoft, $876 печалба. Ако кликнем на акцията, виждаме колко пъти съм купувал и по колко. 50, 50, 50, 200, 50, 100, 56, $200. Виждаме, че всички тези позиции съм ги отворил 2020 година. Не само една, всъщност е 2021, т.е. преди 2-3 години. И всички от тях са на печалба. Като цялостната печалба от Microsoft само е $876 или 115% печалба от тази акция. Наскоро имаше драма с Microsoft, или по-скоро не с Microsoft, с една компания OpenAI се казва, може би сте ги чували, те създават ChatGPT и CEO-то на тази компания, Сам Олтман, го уволниха от OpenAI, компанията за изкуствен интелект. Борда на директорите го уволняват, обявява се, че той ще влиза в Microsoft като глава на отдела им за изкуствен интелект. Заедно с много от служителите на OpenAI имаше драма. Мислех, че стойността на акцията на Microsoft ще се покачи тогава, понеже той заедно с още много хора могат да избутат отдела им за изкуствен интелект доста нагоре, особено с бюджета, с който разполагат Microsoft. Обаче, преди няколко дни се обяви отново, че няма да се присъединява към Microsoft, а ще си се връща в OpenAI като CEO. И интересни неща се случват. Сега не знам какво ще се случи с акцията на Microsoft, но предполагам в дългосрочен план ще продължи да се покачва и да ми носи печалба. Ще видим как ще се развият нещата. Но беше интересно цялата тая драма с Сам Олтман, CEO-то на OpenAI, дали ще се присъедини към Microsoft, какво ще стане. То още не се знае, всичко може да се очаква, променят се нещата всеки ден, но дори да не се присъедини той към тях, явно имат амбиции да си развиват отдела за изкуствен интелект, щом тръгнаха веднага да го взимат. Със сигурност имат парите да го направят. И интересно ми е да видим как ще продължат да се развиват. Другата компания, която е много на печалба и тя е всъщност като процент най-много на печалба, 130% е ExxonMobil, $520 печалба от тях, S&P 500 35% печалба, 35% възвръщаемост, може би е по-добре да кажа, защото парите не са изкарани, не са затворени позициите, така че не са печалба все още. Johnson & Johnson 8% възвръщаемост, Disney е на загуба, почти 9%, което ме изненадва. Тя дълго време беше доста на печалба, но в момента е малко на загуба. Meta 3% на печалба, Coca-Cola
почти 5%, S&P 500 отново на Vanguard 18%, явно съм го купил по-късно. Chevron 92% възвръщаемост, което е много добре. Philip Morris 10%, почти 11%, което е супер. Realty Income Corporation са на загуба 13%, AT&T много на загуба, над 50%, почти 54% на загуба. Тя ги купих, защото са дивидендна акция. Дивиденд yield им е 6,8%, 6,85%, което е доста висок процент дивиденд, но пък са много на загуба. Последната една година, я да видим, стойността им е паднала от $20, $21 почти е била акцията, до 13,50 в най-ниско, в дъното си, в момента е 16. Но аз съм доста на загуба от тази акция, като стойност на акцията, но пък ми плащат дивиденд, така че нямам проблем с това нещо. А и не съм инвестирал много пари в тях, явно $50 само съм вкарал. И Warner Brothers, казах ви, тази акция не съм я купувал. И това са акциите в портфолиото. Искам също да ви покажа и виртуалното портфолио, което съм направил преди време, как се развива. Инвестирани са $100,000 в това виртуално портфолио. В момента стойността му е $194,000. В него акциите са Johnson & Johnson, Microsoft, Tesla, S&P 500, Google, Coca-Cola, S&P 500 отново на Vanguard и Realty Income Corporation. Всички са на печалба, абсолютно всички. Tesla е на огромен процент печалба, почти 300%, 292% възвръщаемост, Microsoft 138%, много добре се развиват нещата тук, за съжаление това не е реалното портфолио, е виртуално. Отиваме пак на реалното. Друга акция, в която обмислях наскоро да инвестирам още, е Realty Income Corporation, защото те плащат дивиденд всеки месец и то не е лош процент. Дивиденд yield им е 5,6%. Да, стойността на акцията е паднала доста за последната една година, с 12% на загуба, но аз не смятам скоро да ги продавам, така че това не ми е проблем. Може да инвестирам скоро повече в тях и просто да си събирам дивидента всеки месец. Така или иначе не смятам скоро да я продавам тази акция. Стойността в момента е по-към ниската граница, така че надявам се, очаквам след време да се покачи и като стойност. Била е най-много $68. В момента е 54, така че има на къде да расте. А даже и да не расте, няма да продавам скоро, така че плащат си дивиденд всеки месец и всичко е точно. Даже имам едни $58 свободни в момента, които явно са натрупани от дивиденти, защото последно съм инвестирал и съм бил на 0, в момента имам 58 cash available, така че тези $58 съм ги натрупал точно от дивидендите на Microsoft, на ExxonMobil, Johnson & Johnson, Coca-Cola, Chevron и Philip Morris, Realty Income Corporation и AT&T. Не случайно съм ги подбирал акции, които изплащат дивиденд. Chevron плащат 4,19%. Супер са. И от тях сме на печалба и като стойност на акцията. От Chevron съм 92% на печалба и отделно ми плащат дивиденд. Какво по-хубаво от това. Така че тези $58 в момента ще ги инвестирам в Realty Income Corporation. Така, отварям акцията, кликам Trade, автоматично ми въвежда сумата, която имам свободна в момента, кликам Set Order Confirm и купувам Realty Income Corporation за $58. Тоест още една акция си купих тяхна. Защото стойността им в момента е 54, аз имах 58, значи малко повече от една акция купувам. В момента поръчката стои на пендинг, но съвсем скоро би трябвало да се изпълни. И това са акциите в портфолиото за момента, добре се развива за сега. Това беше днешното видео, благодаря ви много, че гледахте, не забравяйте да сложите един лайк под клипа, ако ви е харесал и да се абонирате за канала, ако все още не сте. Благодаря още веднъж и до скоро!